Цяца Величко. Цяца Величко. Така е он. Он, значи, приятел. Трябва да снимем клип. Може ли и за света и да снимаш? Може, ама... Да, Тереза. Майка. Ей, Майка Тереза, Популарен са камерите снимат. Кай сега, що кажеш сега? Кажем да се Тужман от татко беше, пари да се... Аха. Тужман и сите там от татко ми, кажем от... Да, от американци, германци, Дортмунд да се дойде тука, спатнува е те. Айде. Да се отман. Може и Мишен Пешуаго да се одме там от Гелин, да видиме. Ще вземе от Гелино. Може у Мишен. Това дете чудената е. Това менеджер у мене. Това менеджер у мене. Фатиме. Ясно на Джорджо. Може да него да видим. Чекам, сега на снимат. Мора сега да покажеш, ама най-яко ще може да играш. Дай, не слушай. Кературат на интернет. На интернет. Шо виж ти, Фатиме ли? Ай, Не шо му кажа. фати рекламата. Ай. Кажеш нещо, че. Може, ай. Ти да публик, хайде. Може, айде. Гони курс. Майник ти. Хайде, Джерри, може. Добро. Ти, чек, как да има това да ти? Как да има съне? Преко интернет се найдеме. По интернет, да, найде го. Менеджеро мой. Да. И... Виктор, шо браш? Тамо. Виктор, що правиш? Ай, подараме. Това дете го знаеш тут? Че влажал, слежи каза. Пак знаеш ли, ви колко си пат лепота, бе. Това дете го знаеш ли? Не, това е знам. Шо съм те аз Шо е он? Менеджер. Как? Менеджер. По-гласно, бе. Менеджер. Менеджер. Ти даре? Шо кажеш? Заедно е. За него. Джексон е най-як клиент, че съм го имал до сега. Даре, от Мъвъра, не ли видя го премиер там, беше у Куба? Мъвъра да помане. Да, Мъвъра да помене. И ти се облече гол. Да. Гол ще къс се облече. Не бре, тамо, кай кафе пияно, кай сокче от Дортмунд и американец. Дизелдорф. И тамо, каква брично, мене, аз бричне. Брично. Да, има бради. Чекай ме сега, ти сега, седи сега. Германс, шпрях, ще говориш ли? Вих ли го шприх да ти дойде шпрахе? Мишен и Дортмунд. Дизелдорф, да, Дизелдорф от Харвер беше, от там якън Дизелдорф. Ако станеш познат, ти го познаваш ли, това? Айде сега. Химната на Америка. Химната на Америка. Слушай го сега химната на Америка. Химната